Не си длъжен да обичаш родител, който те е наранил. Това изречение звучи скандално за някой и даже неприемливо. Но за други това е първият дъх, който поемат след години мълчание, вина и вътрешна борба. Семейството е най-първото ни огледало. Там научаваме какво е любов, сигурност, принадлежност. Но какво се случва, когато тези основи липсват? Когато родителят, който трябва да те пази, всъщност те наранява с думи, с мълчание, с контрол, с пренебрежение. Какво означава да бъдеш наранен от родител? Не говорим само за явна злоупотреба. Много често раната идва под формата на емоционално отсъствие, когато нуждите ти не са били важни. Контрол, когато си бил обичан само ако си послушен. Обиди и срам, когато си чувал, че не ставаш, че си проблем. Объркани роли, когато си бил родител на родителите си. Насилие, психическо, физическо или неглижиране. Понякога родителят не е чудовище. Може да е човек с добри намерения, но с нелек багаж. Това обаче не отменя болката, която си преживял. Как се отразява това върху детето, което пораства? Изпитва вина, когато усеща гняв към родител. Опитва се цял живот да заслужи любов, която никога не е получил. Живее се с усещането, че не е достатъчно. Има трудности да се довери, да постави граници и да се защити. Продължава да се надява, че някой ден ще бъде видяно, обичано, прието именно от родителя си. Това създава вътрешен конфликт. Аз обичам този човек, но той ме наранява. Аз го уважавам, но се страхувам от него. Аз му дължа всичко. Или може би не. А ето кои са и семейните митове, които пречат на изцелението. Това е майка ти. Трябва да я обичаш. Каквито и да са родителите ти, дължиш им уважение. Те са ти дали живот. Това е достатъчно. Тези изречения подменят реалността с дълг и карат човека да потисне собствените си чувства, само за да не изглежда лошо дете. Но истината е, даването на живот не оправдава причинената болка. Родителството е отговорност, не само биология. Какво значи да обичаш родител, който те е наранил? Много хора се опитват да простят твърде рано, да извиняват всичко с «те са израснали така», да запазят контакт, който ги разрушава. Любовта не може да бъде дълг. Истинската обич изисква взаимност, безопасност и граници. Ако трябва да жертваш себе си, за да запазиш връзката, това не е обич, а емоционално оцеляване. Какво можеш да направиш? Първо, признай болката си. Без извинения, без те не са го направили нарочно. Второ, разреши си да се дистанцираш, ако това е нужно. Физически, емоционално, временно или постоянно. Това не те прави лош човек. Това е грижа за себе си. Трето, постави граници. Дори с родител. Особено с родител. Четвърто, изгради нова представа за себе си отвъд семейната динамика. Ти не си егоист и не си неблагодарен. Ти си човек, който има право на здраве, спокойствие и уважение. Изцелението не изисква да обичаш насилника си. Понякога изцелението е да признаеш: боли ме, не получих това, от което имах нужда и не съм длъжен да поддържам тази връзка, която ме наранява. Понякога прошката не е събиране, а освобождаване. Прошката не е покана за нова болка. Тя е признание, което гласи: това, което ми се случи, не беше редно и повече няма да го допусна. Не си длъжен да обичаш родител, който те е наранил. Това не е отказ от любов. Това е избор за самообич. Може би никога няма да получиш извинение и може би никога няма да има промяна. Но ти можеш да се излекуваш. Да обичаш себе си достатъчно, за да спреш предаването на болката нататък. Това е началото на нова семейна история. Тази, която започва именно от теб. Аз съм Ванеса и съм психолог. Ако посетиш сайта ни Prime Health, ще научиш повече за мен, ще имаш възможността да следиш всички наши събития, а и да запазиш своя лична консултация. Ако този текст те докосна, знай, че не си сам и че грижата за себе си е нещо, което никога не идва твърде късно. Благодаря ти, че остана до края на тази изключително важна тема. До скоро!